Разбира се. Емо са полигари за инициативи. Кажете нещо, което да остане за историята на това събиране. Да сме живи и здрави. Другото. Да сме живи и здрави. Другото само ще дойде. Благодаря за организирането. Още е рано да се радвам. Сегодня мой муж Данчело выступает в Софт-баре, проводит болгарский вечер для болгаров. А, жена, подожди, я не подготовлена. Она здравия.
души, които дойдоха и се отзоваха на поканата. И още веднъж надявам се да си направим купон. Yeah.
приключило и продаване между животните на шина. Браво, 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 браво. Сам лично с България дальше приехал для вас.